Калин се бори с голямо чудовище. Каква паралова пък? Той вач от ням повач. Повач, вата. Ма нещо... Аз добре, че не метнах. Той вика мете смело. Октопод? Не, штайга. Штайга ли това? Какво е? Октопод? А, не. Стол! Снимай! Това е поличба, седни си. Снимай! Октопода. Не мога отлеп. Ама... Някакъв стол. Калине, този стол може да е пълен с воблери. Той сега ще извади сумата и джигове, гледай сега. Да, той беше много навътре това нещо. Абе има джигове сега, ще виж. Няма, беше много навътре. Това е пластмасов стол цял, бе. Това е от лодка. Някой изхвърли. Джига е там. Джигове други няма. Да. Това нещо за да го изкараш, брат. Монтажът ти е здрав.